cerca. Знам, аз не разбирам така. Ние усещаме рано. От нас е по-различни на това. Да. Аз слушам всичко. Снощи свира скандала на едни черната овца на хатите му бият и точно. Не, тук е малко по-рок-н-рол положението. Подгответе се за пуги, боги, рок-н-рол, ча-ча-ча, самба, фън, пулс и така нататък.